Ето как да спрете да получавате досадни спам и измамни обаждания на вашия Android телефон. Контролирай веднага тези опции, за да видиш дали са активни. Вземете своя телефон и влезте в повикване. Тук натиснете на трите точки, сега настройки и тук влезте в идентификатор на спам обаждания. И тук се уверете, че и втората функция е активна. Сега се връщаме в настройки и влизаме на блокирани номера. И тук активираме тази отметка блокиране от неизвестни. Така няма да получавате обаждания или SMS-и от блокирани номера. Добри или лоши, тези функции ги има на всеки Android телефон. За Samsung влизаме в повикване, сега трите точки, после настройки и тук активираме отметката защита от спам. Натискаме отново върху нея и тук активираме отметката блокиране на спам или измама, а долу местим на блокиране на всички. Сега се връщаме в настройки и тук блокиране на номера и активираме отметката от непознати номера. По този начин досадните обаждания са ограничени до минимум.